Уважаеми дами и господа, добър вечер! Изключително ми е приятно, че залата е пълна, че издателска къща Женет 45, жалко, че сина ми пак го няма. За 21-ви път ще връчи национална награда Иван Николов. Преди 21 години, ще ви разкажа малко предистория за наградата, преди 21 години усетих, че изведнъж поезията е изчезнала от душата на българина. Загубен в току-що започналия преход, в хаоса, който връхлетя България, и душите сякаш бяха връхлетени от някаква буря, която по-късно премина в апатия и въобще преживя хиляди трансформации тази българска душа, за жалост все негативно. И аз, която си мислих, че поезията е призвана да спасява душата на човека, забелязах как изчезна поезията, някой заметна с ръка и я хвърли някъде далеч от домовете, от душите на хората. Издателите, моите колеги, които много ценя, много уважавам, изведнъж им разбраха, че няма как от поезия да се печели, след като хората са избягали, напуснали са поезията и започнаха да се издават много малко поетични книги. Иван Николов беше мой приятел, беше Мони и сина ми пристигна, вече е тук. Иван Николов беше мой приятел, великолепен, много хубав поет, великолепен главен редактор на издателство Христо Геданов. Аз един от най-големите преводачи от руски език. Той преведе Есенин, Цветаева, велики имена в руската поезия и то преводите му бяха съвършени. Когато го махнаха от главен редактор на издателството, нали разбирате, че до този момент телефона му нон-стоп звънеше. Всеки гледа да се вреди. Всеки гледа да му се поклони. Изведнъж всичко, телефоните му спряха да звънат. Никой вече не го забелязваше. И той ми казваше: Женетке, моля ти се, минавай от време на време в къщи, да има с кой да си размена три приказки. Вече и телефоните не звънят и ми е тъжно. Малко след това той тръгна за Хасково, където беше главен редактор на Хасковския алманах и пътуваше до Хасково, Пловдив, падна на колени, прощава се със света и си отиде. Аз не съм виждала толкова свестен човек, колкото беше Иван Николов. И въпреки, че имам по-любими поети от него, преводачи не, но имам по-любими поети, реших, че ще кръстя наградата, която ще дава нашето издателство на името на Иван Николов. Правя го 21 години и всяка година казвам на моя син Манол Пейков: Мони, ще се откажа. Не искам вече да я давам. Знаете ли защо? Поезията е свято нещо. Един харесва един вид поезия, друг харесва друг вид поезия. Каквото и жури да изберем, а ние всяка година сменяме журито абсолютно нарочно, това е правило, да не се повтаря журито, да не му правят мили очи, като приживи на Иван Николов, да е колкото е възможно дадена по съвест тази награда. Всяка година, не друг,
издадените от издателска къща Женет 45 автори първи надават във Фейсбук вик и викат: е, що той е? Той е хайманин, той е еди къв си, той е еди какъв си. В същото време аз си мисля на някой от тях колко съм се борила с книгите им, за да станат един милиметър по-добри, когато стигнат до вас, уважаеми приятели на поезията. Накрая се принудих на един да му вдигна тази година, като казах: няма да давам повече тази награда. Реших да вдигна на един телефона и да му кажа: ти забрави ли колко мъчително се редактираше от трима души твоята книга? Кога стана толкова голям капацитет по поезия, че пък и хвърляш така от позицията на много знаещи и можещи? Аз ви уверявам, че стиховете, които ще харесат на журито, не всички, разбира се, автори, ще харесат на всички вас. Това е вкуса. Кое е важно? Важно е да оживее поезията. Всяка година нашето издателство да издава най-малко 50-60 поетични книги. Просто цената е живота на поезия. Тази награда също е даваме заради живота на поезията. Аз не съм, ние не сме милионери. Фото спечелим от печатницата, го даваме за книги. Слава Богу, успяхме да издадем над 1400 книги. Е, кой колкото може. Ако Бойко Борисов ми даде един чувал, или пък има достойни мъже, има няколко такива, последната година ми зарадваха сърцето. Дори ще направя една скоба извън темата да кажа защо. Седнала съм с зам кмета на София, пием по едно питие, доктор Чубанов, той се оплаква. И вика, идвам от Франция. Влязох в книжарницата на ЮНЕСКО. 25 години пушам. Нито една преведена българска книга. На македонци, на всички има преводи. Няма само България. И аз му викам: бе, Чубанче, ми дай да се напънем. В момента съм издала една трилогия «Балкански човек» на Йордан Велчев, която е толкова достойна, толкова смислена, естествено допълнение на френската, на Анали. Знаете, тази поредица, двама французи издадоха историята на света без Балканите. Това ще бъде естествено допълнение на Балканите и гордост за всички българи. Чубанчето каза: почваме. И той каза: от мен, защото само след 3 дни, аз веднага се хванах, само след 3 дни стана ясно, че ни трябват 100 000 лева. 3 тома, 3200-300 страници, много тежък превод. Трябва консултант по език, стилист, трябва консултант исторически. И измена на господин Боршуш, ето го млад, великолепен мъж, седнал на първия ред. И той каза: Божана, от мен имаш просто гарантирани 10 000. Само че другите, викам, подай някое име. Аз не съм искала до сега, не знам от кой да искам. И той каза: Борислав Геронтиев, поета, е на фонд култура. След това ми каза за Христо Ангеличен, който имал фондация недвижимо духовно наследство. Звъннах им, всеки каза: аз ще бъда горд, ако може това да се случи. Представете си, нито един не ме попита, сигурна ли си, ще издадат ли томовете. Чубанов завчера извика нашата българска дама на ЮНЕСКО
беше в кабинета му и книгата беше благословена. Сега бързаме да изземем номер, а преводачката със всичка сила. Така че с много любов, уважаеми дами и господа, с много всеотдайност и оценка на това какъв е смисъла, защо го правим, го направиха всички тези хора, на които аз се покланям просто от сърце. Ще имаме една книга, после ще видим. Ако не хареса, може да се погрижим и за други много високи български книги. Но да се върна на конкурса. Бях готова да се откажа и сега там си приказвахме с Аксиня Михайлова, с Йордан Велчев и кой беше още. И аз викам да съобща ли, че това е последна година. И Виктор Самуилов вика, Божанове. Абе, винаги ще има недоволни. Дръж още малко, стиска е тая душа. Аз се засмях и викам, то аз имам още 2-3 години. После да решавам Анал Пейков дали иска или не иска да поддържа този конкурс. Той, нали видяхте, че закъсня, дойде по-късно. Него не можах да го питам да го приключа ли. Така че конкурсът е жив, благодарение на много усилия. Тази година жури с Недялко Йорданов. Много моля да излезе на сцената, Недялко. Ох, пардон, Недялко Славо. Така се година облъчвана от социализма с Йорданов. Как сега да не го объркам пак, деки? Иван, преди да обявя другото жури, вчера, не завчера, вие ще бъдете свидетели и моля ви много пляскайте. Недялко Славов получи награда Силикон на моите колеги Панайотов за най-добър роман. Наградата Силикон. 432 черка. Направени в тъкъфени очевестниците мълчат, че никъде не беше публикувано, освен разбира се във Фейсбук. Аз бих искала сериозните медии всички да я отрезат. Книгата на Деко е великолепна. Вдъхновение. Вдъхновение за следващия роман. Много съм горда, че се сетих да съобща за неговата книга. Продължавам. Митко Новков е члена на журито. Никой едната ръка се изкара от джоба, благодаря. И Андрей Захариев. Андрей е един от любимите ми водещи на културата в културните предавания, библиотеката най-вече. Дори преди, когато водеше, сам го харесвах повече. Но това е друга тема. Аз искам... само пропуснах да кажа, че както поезията в един момент вървеше... беше изчезнала... Заповядайте, седнете, аз сега ще свърши и ще дам микрофон. Беше изчезнала изцяло от душата на българина, за което споменах. След това се появи едно матрично, аз го наричах, писане. Ако махнеш името, се едно матрица. Чат, чат, чат. Ако махнеш името, просто няма да сбъркаш, защото ти е все едно кой е автор. Четеш, те си приличаха ужасно много. Стиховете в тях нямаше душа, в тях нямаше музика. Тогава сина ми даде, като ме слуша как псувам и се възмущавам, ми даде един превод, един лист, на който 78-ма година, 78-ма, Ферхойген казва, че музиката, когато държавата е в криза, икономически упадък, музиката изчезва от поезията и поезията
поколението, което пише тази поезия, ще свърши живота си в Хленч. След това аз поуспокоих малко, продължих да издавам поезия, щом при тях се е случило 78-ма. Време е и при нас да се поуправят нещата. И трябва да ви призная, че последните 2 години ми пристигат книги с истинска поезия. Такава е на Надежда Радулова. На много хора да не ги изреждам, великолепна е книгата на Петър Чухов. Сега в момента днеска четох на Кацарска страхотна книга, но много маничка. Това ми се вика стихотворенията 30. 30 на вида великолепни. Когато четох книгите за конкурса, бях изключително много впечатлена, лично аз. Ето това пък е моя вкус. От книгата «Отсъствие» на Владимир Попов. Много се радвам, защото Владко го познавам от преди 40-50 години. И той става все по-съвършен и все по-съвършен в свет, в стиха. Тук вече е стигнал някакви високи нива с присъствие на душа, на дух, на мисъл, която не само извежда, а те прави съпричастен. Душата ти е готова да преживее стихотворението. Така че аз вярвам, че поезията ще се състои. Тъй като имам сериозно жури, виждате двама мастити критици, един Недялко Славов, това, че получи за роман, е едно на ръка, наградата за най-добър роман. Аз лично съм му издавала на Недялко поезия, както и в Геданов, също има издадени няколко книги с поезия. Така че той е преди всичко поет, и след това стана велик белетрист. Това е друга работа. Да не би да се зачудите защо сме избрали критиците, е ясно. Да е независим вкуса, но все пак да има един поет, който знае цената на думата, който знае великолепно, че те трябва да лежат думите в една равнина, да няма претенция, да не са измислени и така нататък. Аз ви желая хубава вечер с журито. Като чуете име, което сте харесали, предполагам, че сте чели вече номинираните, пляскайте повече, за да усетим вкуса ви. Ще се върна тук след малко да връча наградите. Добър вечер на българските поети.